Майсторе, кое ще стане по-бързо прави? Почне да се късат. Нямаш нещо. Стира, дърпаме да го. Взимаш краища. Оформяш. Стага. Просто. Да направим други. Сложихме две багетки. Другия вид хляб е много най-просто. Тя наричаме мишо опашка. Други върху много е лесно. Натискаш го по средата, виж? Замери признание. И правим така. Аха, сега вече разбрах това тънкото как става. Така. Опа! Айде, кажи още. Опа! Много топка. Взимаш ли? А как взимаш? Виж какво прави. И го взема пак на човека от ръцете. Виждаш ли? Дърпаш ли и ръцете отвътре. Като ти стане тази страна главата, обръщаш. Давай. Колко събираш на Няма да се притисне. Ние всички го гледаме в ръцете тук. Да си майстор. Не, ли слагаме? Имаш дарбата, ще ставиш. Сложи го с нещо, уредите, ще е топло. Смело, виж. Не се старай тук накрая. Вземи дебелия край. Ето, дебелия. И го разтегляш дебелия край, виж. Имаш дебелия край. И така, колко сега ще го направим правилен, ще го. А кога ще ги печем? Кога ще ги ядем? Кога ще ги едем, да, кога ще ги едем?